Пробвам най-нашумелите домашно приготвени бисквитки. Вау! Та-да-да! Момичето, което приготвя бисквитките, се казва Злати и има сладкарско ателие в град Пловдив, но може да си ги поръчате до цялата страна. С орео и бял шоколад. Та-да-да-да! Вау! Не, хора! Виждали ли сте подобна бисквитка? И давам 10 от 10. Вау! Вау, тя е с течен център. Препоръчвам. Тази бисквитка е с нутела и буено. Майко мила, тя е пълна с нутела. Отвън е хрупкава, отвътре е мека и супер много материал. Изобщо не е пестено тук, хора. Вау! Това е щастие. Това е любов. Който обича нутела и буено, да пробва от тези бисквитки. Последвайте No Regrets, може да разгледате всички вкусови бисквитки и да си поръчате.